Намираме се в средата на есента. Един сезон е изпълнен с много красота, както виждате навсякъде е обарено много красиво. Сезон, в който обаче времето е много променливо. Сезон изпълнен с много сухота, според традиционната китайска медицина, която пък сухота от своя страна не действа добре на белия дроб. Белият дроб е добре да се поддържа леко влажен. И искам да ви покажа днес 3 много лесни упражнения, чрез които може да въздействате, да балансирате енергията на белия дроб. Всички тези неща, които сега ще ви покажа, действат добре при различни видове възпаление на белия дроб, при кашлица, при астма, при хрипове, при хрема, при болки в гърба дори. И ето сега започваме с първото упражнение. Както съм казал в предишни наши включвания, краката са на ширината на раменете, поделата са успоредни едно на друго. Дишаме с корема. Много е важно коремното дишане, да го овладеете, защото то ще ви бъде полезно в ежедневието, ще ви дава спокойствие и увереност. И първото упражнение: изпъваме ръцете напред и вдишваме, като се стараем максимално да отведем назад ръцете, да отворим целия гърден кош. Вдишваме и издишваме напред. Това нещо го правим 15-20 пъти. Следващото упражнение, то е една кратка вариация от комплекса 8-те къса коприна, опъването на лъка, и се състои в следното. Единия крак го обръщаме на 90 градуса ходилото, леко свиваме коляното, изпъваме лявата ръка и дясната ръка свита в юмрук, дърпаме назад, се едно опъваме тетивата на лък. Дишваме и издишваме. И отново дишваме и издишваме. По същия начин го правим в другата посока. Максимално опъваме напред пръстите, хващаме тетивата на лъка и опъваме и вдишваме. По този начин се работи върху двете белодробни половини. Третото упражнение е малко по-специфично. При него хващаме раменете, хубаво ги обгръщаме, вдишваме дълбоко и с издишването се стараем бърдичката да докоснем до гръдната кост. Дишваме и издишваме, като издишвайки се стараем да окръглим отзад гърба. На гърба минават янските меридиани, които са много важни за циркулирането на янската енергия, повишаване на имунитета по този начин, чрез засилване на янската енергия, и в същото време въздействаме върху повишаването на енергията на белия дроб, когато той е в дисбаланс. Значи ръцете може да са по този начин, може да са по този начин, хубаво да ги обгърнете. Дишваме и издишваме. По същия начин упражнението действа добре и върху болки в раменете и задната част на гърба, понеже това окръгляне разтяга хубаво и мускулите на задната част на гърба. Това са много лесни неща, които могат да ви бъдат изключително полезни в ежедневието и когато имате неразположение с белия дроб. За повече подробности и разяснения заповядайте на нашите практики, които се провеждат в вторник и четвъртък. За повече информация може да се обръщате към мен на лични съобщения.
Благодаря ви, обичайте се и бъдете хармонични.